Всички хъркаме, се оказва време на време, ние понеже спим с кучето в спалната. То е малко кученце, но то спи с нас. И то хърка. И аз хъркам понякога. Жена ми мисля, че не. Брои съм много пъти овце. После четох, че трябва обратно да се броят не от 1 до 100, от 100 към 1. После четох другаде, че трябва да визуализирам тези овце, докато ги броя. Тоест не само да ги броиш, ами да си представяш самата овца, да я виждаш и така следваща. Помага, може би. Това е един стар метод, който се стреми да накара човек да върши нещо еднообразно, с което да го въведе по-лесно в съня. В най-неправилните. Странично малко целият размазан или по диагонал. Обаче не мога по гръб. Просто нещо не става. Пробвал съм и по гръб било най-правилно. Примерно с обструктивната сънна апнея, заболяване, при което се запушват дихателните пътища, гръбната позиция е най-неприятна за сън. За здравите хора, за нормалните индивиди, посоката, в която спят и начина, по който спят, обикновено се избира спонтанно. Не е нужно специално да го променят. Фен съм на студената спалня, защото заспивам по-добре, чувствам се по-добре. За да заспим, нашата вътрешна телесна температура трябва леко да спадне. И ако и околната температура е достатъчно ниска, това спадане става доста по-бързо и ние заспиваме и поддържаме съня си много по-лесно. Това е най-голямото. Аз имам вкъщи 20 възглавници, буквално. За мен възглавницата е много важна. Защото различните видове възглавници са подходящи за различни маниери на сън. И всеки път си ги сменям настроенията. Веднъж си взимам такава контурирана, друг път си взимам с гел. Въобще, вкъщи жена ми вика: Сашко, може ли вече да не купуваме възглавници? Ходил съм много пъти на почивки и си нося възглавницата с мен. Не, то в него са важни неща, нали? Има и шевове по ръбовете върват, нали, така твърди, за да държи структурата. То е италианска работа, бе. Разбираш, и те италианците са го направили да е красиво и да е удобно. Италианци.